Кабинетите в ДКЦ тук са готови от миналия петък. Нови, обзаведени три кабинета с манипулационна. Отчера сме излезли пред Пловдивската медицинска общност с призив, че набираме доброволци. В смисъл, хора, на които ще бъде заплащан труда, но ще работят на трудов договор към ДКЦ тук, както този призив важи за Свети Мина, МБАЛ Свети Мина. Желаещи има ли в Столипиново? Хората може би се опасяват там. Желаещи няма. Няма защо да крим, няма желаещи. Колеги, за сега надяваме се, че в процеса на ескалация доста от колегите ще проявят добронамереност и желание да поемат този пост. Те трябва да бъдат, както предложи доктор Христозов от спешна неотложна помощ, да бъдат денонощни. Ще се опитаме да ги покрием, но, както ви казах, всичко става с хора. Thank you.